Здравейте, мили мои, или както би трябвало да се изразим по-точно, здравствуйте, друзья ми! Добре дошли, мили мои, в днешния епизод, втори от поредичката на Russian Village Simulator. Здравейте, мили мои, наистина, аз в предната игра много ми хареса и тук виждам, че ще пукна бате от жажда за това. Мисля да дойда тук и да взема малко водица да си пина. Чакайте да видим, имам 183 рубли, братле. Нямам абсолютно нищо. Имам само да пия малко вода. Чакайте малко. А имам ли нещо да ям, братле? Нямам нищо да ям. Ще умра от... А, чичови Иван тук го няма. Къде е, бе? Братле, няма го. House Construction. Добре, започваме в предния епизод, мили мой. Приключихме и трябваше да помогнем на новия човек там да си оправи къщата. Сега в случая, ще задотираме по-бързо до него. Чакайте, че аз съм забравил малко тук, че имаме и стамина и какви ли не неща. Ще вземеме тук нашата любима лада и ще отидем да видим. Ще отидем да видим, моля печага там, дето трябваше да му поправим къщата. И моля само да спър през магазина тук до Галина, да спра и да си взема нещо за хапване или пари изобщо за нещо за яде. Галина, здравейте! Здравейте отново, аз съм тука, мила моя. Така, я да видим, чакай сега, къде са ми? Не мога да си купя, братле, салам. Не мога да си купя нищо. Леле, мале, какво ще ядем, момчета? Мога хапне... Е, стоп! Аз нямам пари, бе, брат. Защо нямам никакви пари? Хляб! Един хляб мога да си взема с домат. Чакайте. И котич чиз или домат. Ми хляб с домати ще яде, момчета. Какво да направя? Не, чакай. А мога ли да й върна гарлика? Така. И тук трябва да си посеяме някакви неща. Добре. А водка? Мога ли да й продам една водка? О, братле, мога да й продам водка. Като й продам водката, и аз ще продам още една водка, да взема и един суджук. Това ми прилича толкова много на тоя салам. Добре, на тоя салам, дето е кучешката радост. Чакайте малко. Много ми е шумно нещо. Добре, я да хапна аз. What? Така. Ще хапна хлебчето. Така. Ще хапна домата. Леле, братле, то не ми се пълни изобщо това, бе. И ще хапна и наденицата. Имам 15 рубли, братле. Ще умра от всичко. Добре, взимам си колата. Това куче, какво прави тук, бе? Имам по-важна работа. Идвам тук и отиваме при това да взема някакви пари, момчета, защото аз тук ще фалирам. Трябват ми рубли. Здравей, братле. Добре, давай. Какво ти трябва? 10 лога. Камъни имаме, 4 дъски, аз имам 425 дъски и 100 вода. Добре. Добре, ами захващаме се за работа. Връщам се обратно, така. Леко. Трябва да отидем и да вземем, да направим малко дъски. Значи трябва да се прибера до вкъщи, братле, да наточа вода. Тук вижте го дядо къде е. Вари ракията, леко, леко, леко да не блъснеме тук хората и петлите на хората, на най-важното. Та, кола що не гасне, бе, брат, сега ще ми свърши керосина. Така, дайте да отидем да отсечеме тук едно-две дървета. Къде са ми... Къде са ми нещата? Къде ми е това, бе? Брадвата. Така, дай братвата тук да усечеме малко дървета. Чай път, че си изморих. Така. Тъй и те тук ще ги усечеме, че не ме кефят. Хоп. Така, я да видим сега тук на квеста. Мога ли да погледна? House Construction. Така, 4.25, 5.10. Ще отрежа тук още едно дърво, за да съм на 100% сигурен, че имам всичко необходимо. Айде! А колко такова ми трябваха? Я чакайте, че аз пак забравих. House Construction. 8 лога. 8! Трябват ми още 2.
Добре, ще отреже тогава и е това дърво. А то ми трябва и още. Е, не се стори лесно къща. Добре. Я да видя сега. Направихме ли го това, което трябваше? В случая. Така. 11. Тук ми трябва обаче още за дъски. Окей. Значи отивам да продължавам. Продължавам да режа момчета. Продължавам. Ряжа момчета. Айде още един удар. Айде. Така, 4. И тук още ще отрежа. Така. И тук викам още да отрежа. Не знам колко мога да нося, но няма значение. Така. Сега тука. Здравей, Чичо! Здравей! Къде си, Алексей? Ти ли си? Така. Айде още един път. Готиното на ресурсите сега виждаме, че се спаунват след всяко наше започване на играта, което е готино, защото ето камък и предния път го разбихме и сега пак, обаче това означава, че ще имаме всичко необходимо. Така, още 20 камъка. Отиваме да направим малко дъски. Защото ще ни трябва и трябва да напълним колко 60-70 вода. Така, един път. Два пъти. Три пъти, четири пъти, пет пъти, братленце. Мале, мале, мале. Давай още, още, пълни. Пълни. Пълни да има. Чакайте малко сега. Тук искам да погледна нещо така, докато пълниме водица. Искам да видя. И да поздравя. Имаме двама нови члена в този канал и благодарение обаче на господин, чакайте малко вече, че ги почнах да забравям, че да вие станате толкова много част направо. Пълни вода тук, докато говоря. Чакай. Да, искам първо да благодаря господин Юлиан Иванов, който подари два члена на Бобозер и на Драгомир. Момчета, добре дошли в членове, като членове на този канал и разбира се, благодарности на господин Юлиан, за това, че ви подарите това членство. Така. Сега. Amount 20. Чакай, преди да съм ги нарязал, я да видим колко ни трябват. Така, тук. Construction. 25. Аз съм 4, трябват ми 21. 20. Amount. Sewing Walks. А, не, не, чакай. Това е друго. А, добре, чакай малко. Така. Имам 20 лога, значи спокойно мога да нарежа 5 примерно, като за начало. Я да видим сега. 5. Десет дъски. Това какво ще рече, че аз колко имам в момента? Значи трябва още 5. Братленце. Айде още 5. Няма ми стигна дъските ли, братле? Стига. Още 10 дъски. Я да видим. Стига, брат. Камъни имаме, вода имаме, само една дъска. Да тасква сърце си... Не знам, бате, какво е, защо, какво изтригва, нещо натиснах. Как съм изтрил таска, бе? О, магас, наистина съм изтрил, братлета. Натиснах нищо. Отиваме да събереме още малко. Ще отреже и това дърво. То пък, братле, къде ми е това сега? Брадвата. Много трудно се го направява. Той имаше някакъв бърз бутон, бе. Ето го бързия бутон, бе. Режи тук, бе. Режи, че закъсняваме. Така. Отивам си. 4 часа след обяд стана.
4 лога, сега ще вземем още малко дъски и ще отидем при този Чичо там да видим, да му направим къщата. Аз му отказах, ама нищо. Ще се върна и ще кажа, няма проблеми, Чичо, тук съм, не съм те забравил. Така, окей, супер, смигаме достатъчно дъски, паляме ладата. А това мога ли да го взема? Мога ли да взема керосина? Мога да взема керосина, братле. А мога ли то керосин да го сипа в ладата? Представяш си, братле, керосин в ладата. Не мога. А тук отзад в резервуара, то няма резервуар, брат. Айде, давай, газ. Айде, отивай. Бързо. Тука съм, Чичо, дръж се. Как така без къща ще те оставя? Слизай. Здравей. Ва. Така, ето, имаме всичко. Accept. Давай, completed. Гледай каква къща му продаю. Той си продава гаража. Добре, друго имаш ли нещо за правене? Нямаш. Така, мили мой, тук това, което искам да направим, след като направихме... Чакай, той има ли нещо, което мога да си взема от него? Я да погледна само нещо на аванта, има ли тук при него? А той не ми даде пари ли, бе, брат? Леле, аз не съм, нямам никакви пари. Аз ще умра. Така, искам да дойда насам, искам да разгледам. Тук има нещо друго долу. Кой иска помощ тук? Някой иска помощ. Тук съм, братле. Бар. Ето, он иска помощ. Кой е този? Василий. Василе, кажи какво искаш, приятелю. Какво е това? Hi, Ivan. I was supposed to receive a package in the post office. A satellite dish. Could you deliver it to me? I'll give you a vodka and some money for it. Искам, разбира се. Как да не искам? Само да знам къде е пощата. Василе, къде е пощата, приятелю? Нямам никаква представа. Но ще се кача в моята кола и ще отида да се разхода, да видим тук. Ние не сме обикаляли, да ви разгледаме какво всъщност имаме в тази игра. Тя пощата, братле, кой знае къде ще е. Тук има и някакви други къщи. Гледай. И то няма и табели. Виж, там има някаква сграда, леко. Там има някаква сграда. Какво е това нещо тук? И тук има някакъв, който иска помощ. Чакай. А ти какво искаш, приятелю? Кой си ти? Виктор. Виктор Громов. Викторе, кажи. Hello, student. You are new to us and we need new staff in the village. I propose you to be a candidate for the post of village head. But in order to do that, we need to make the villagers happy. Offer to help with various tasks and projects that the villagers are doing. This could be helping on the farm. Така. But to start campaigning, I need to. 10 хляба. Pickled tomatoes, pickled cucumbers. Това са тук буркани, трябва да му дадем на тоя. О, гъвратле. И ще стана шеф тук. Ще стана кмет. Аз не мога така да ставам кмет. Аз много ми е рано да ставам кмет, ама ще обмисля кандидатурата. Тук има някакъв съндък обаче. Къде е този съндък? Мога ли да влезна в тази къща и да видя дали тук случайно не е съндък? Тук ли някъде? Китара, братле! О, имам китара! Не знам, момчета, но друго си е да имате китара. Чакай малко. Не мога да се кача. Добре, тук няма съндък. А, ето го, бе. Ето съндък. Как въртяхме тук? От първия път, братле. И какво взех? Гъбки. Ей, гъбки, какво? Така, тук нещо друго. Нещо и тук изоставено да има.
Няма. Добре. Аз мога ли да ползвам спирката? Къде е почтата, аз искам да разбера. Това е много голямо, братле. Това едва ли ще е почтата, ама дайте да разгледам. То някъде трябва да пише почта, братле. Това е гати къщата. Какво става тук? Къде е почтата? И тази китара за какво ми беше? Освен да отида да я продам. Чай да видим, тук наляво има нещо. Заваля пак, брат. Чакай. Какво е това? Тук е нещо изоставено. Леле. Ето го зила, братле. Е, това е зила тук, къде трябва да хвърляме телевизора. Добре. А то зил, аз мога ли да го карам? The old zeal is a good delivery for electrical junk from the local such as television. To get the reward, find the troll the TV in the back of the zeal and bring it to the appropriate point. TVs are delivered 1-2 pieces per one trip to the drop of point. Добре, значи по два телевизора мога да... И какво сега искаш да кажеш? Искаш да кажеш, че мога да се кача в това ли бе, братле? Гледай, братле. Мога да карам тук зилката. Ето стана тъмно. Нищо. Леко скотката. Леко. Брат, то къде пресича тук, бе? Нищо не виждам, момчета. Много е тъмно. Естествено, път е свършва. Къде отиваме? Чакай, аз обърках пътя, брат. Той е толкова тъмно, че аз не знам къде се намирам. Леле, братле, тая игра. Толкова прави там, бе. Тука къде сме? А, чакай. Къде е вкъщи, бе? Чакай, къщи от тук надясно. Нали така? Тук има телевизор някъде, да. Сега ще отиваме да легнем да спиме. Тук при дядо е телевизора. Къде ми е телевизор? Дядо? Дядо, тук някъде аз хвърлих един телевизор при тебе. Но е толкова... Охо, фенер имам. Добре. Леле, какво е това време и какъв е тоя дъжд, бе, брат? Дядо, къде е телевизора, бе? Кажи честно, че не мога да... Кучето, братле. Добре, тоя телевизор аз го метнах и тук някъде към дядо. Нали така беше? Тук има друг телевизор. Ето го. Дай телевизор. Трябва да го фърля отзад, обаче трябва да отиде да се трябва да... Приспа. Как го фърлям вътре? Така. Един. И тук при дядо е другия телевизор, братле. Обаче аз не го виждам. Ето го бе. Добре. Колко часа? 1 часа. Така. Качвам си и си тръгвам. Отивам да лягам. Батенци. Как така бе, брат? What? В нещо се блъскам ли? Какво става? В какво се блъскаме? Не мога да продължа. Не мога да продължа, момчета. Тогава ще продължа пеш.
Просто съм отида си легна. Защото с 15 рубли умирам от глад. Мале, брат. Какво става тук? Спри го тоя фенер. Лягай. Фу. Сега трябва да се върна обратно. Добро утро. Какво става, бе? Не мога да излезна от къщи. Ха! Какво става? Що не мога да излезна? Няма проблем. Нищо не мога. Има ли нещо, което да хапна? Я чакай. Нещо за ядене имам ли? Освен гъби, въртле. Мога да пия малко вода. Колко да не умра от глад. Обаче за ядене нямам нищо. Ога. Защо не мога да излезна? Гле. Ха! Оп, излязах. Добре. И тук още вали. Тихо е. Има тоя телевизор, мога ли да го взема? Тук някъде къде беше тоя телевизор? Братле, гей, каква буря, брат! What the f... Чакай, взимам тоя телевизор и тръгвам. Кво става, бе? Приятелю, къде ходите в тоя дъжд? И тук е още един телевизор ли има? Чакай, кокошка. Тук някъде има още един телевизор. А, що не мога да нося повече телевизори? Само по два. Що не мога да взема примерно три? Я. Ето де. Три. А тук има някъде още един. Чакай да го видя. Така и така съм тука с Зила. Къде е? Ето го. Прескачам оградите, вратле, като някакъв олимпийски шампион. О! Какво? Защо, бе? Да не умрях? Какво стана, бе, вратле? Как така, бе? Я стани, бе. О, шит. Окръжна я болница. Аз умрях, момчета. Аз по някакъв начин умрях. И се родих обратно. И съм минал 600... И съм минал 600 пари. Леле, мога ли да фана автобус? Обаче интересно е, че се събуждам с това, братле, с телевизора. О, га. Мапа, да видиш из Under Development. Шит, братле, и картата не знам къде се намирам. Не мога да фана автобуса. Как така, бе, братле? Къде съм аз, бе? Леле, майко, момчета, какво става? Как така? Чакайте. Вървя си тука с телевизор. Тук има някакви други камиони. То камион мога ли да го карам? Да ходя да сека дърва? Не мога. Но тук беше това. Тук някъде беше Зила. Тук ми е ладата. Или не? Това какво е? Пощата ли е това тук? Поща. Ето е пощата, братле. Охвърли този телевизор сега. Our grandmother's can... Чакай, чакай. Reject. Искам да взема на тоя тука сателитната чиния. Взех я. Добре. А ти какво искаш, бабо? Тука баба вицеците. Вижте колко е хубава. Our grandmothers can't bring the letters to the post office themselves. Please, honey, help me with the task. I'll make it count. Добре. Blackberry jam и семена за моркови. Така. А мога с тази кола? Трябва отида да събира пощата. А мога ли с тази кола? И с тази кола мога, братле. Отивам да събирам пощата.
много интересно, минавам от мисия в мисия, момчета. Така, дайте да събереме първо почтата на хората. По-важно ви е хората да са доволни. Къде сте? То, тук има ли писмо? Не. Откъде трябва да взема писмото? Има ли пощенска кутия? Ето, пощенската кутия. То тук иска някаква крава. Чакай, днеска съм пощален, момчета. Къде друга да имаш писмо? Опа, е там вдясно някъде. Тук през нивата ще карам. Ето. Така, две писма. Има ли още? Оп, още е там едно. Давай, почта, Руси! Давай! Беге, гледай го. Не, аз това го проверих, чакай. Къде са другите писма? От тук взех ли писмото? Чакай, какво става? Така. Още едно ли ми остава? Ей, там ще видим в тази далечната къща. Давай. Опа, ето го другото писмо. Леле, колко много мисии има, момчета. И тук е толкова объркано за да става, че направо не знам. Готов съм, нали? Нямам повече. Я да видим квестс. Collect letters. А, още едно има. Ооо, шит, братле. Но ми трябва пари, момчета. Минус 600 рубли съм. Задлъжнял съм, защото умрях. Така, я да гледаме къде е петото писмо. Тук някъде. То това е тук магазин, аз тук отивам към вкъщи. Аз не мога да оправя пътищата, брате. То няма знаци. Как разбирам къде съм? Така, тук писма няма. Челен сблъсък. Чакай малко. Трябва ми още едно писмо. Това го взех. Тук го няма на картата. Я да видим насам тук. Да няма някоя къща, където да има пощенска кутия. Да, ето. На баба ви писмото. Добре. Айде. Са, къде беше пощата? Ето я пощата. Чайде да върнем тук камионетката. Да върна камионетката, брат. Леск съм пощален, карам зил. Кво ли не правя днеска? Строя къщи. Бате, много интересна играта. Чакай, къде отивам? Ето. Така. Сега трябва да отида да върна сателита на оня. Обаче... Та кола не е моя, приятелче. Та кола не е моя, ма ще я взема. Взимам всички коли, брат. Така. Отива да вземе зила. Така, оставяме тук тази кола. Чай си взема зила. Леко, братле. Че кръда чужди коли ги блъскам. Сега трябва отиваме да върнем телевизорите.
телевизорите е тук по този път е някъде в ляво, брат. Мале, колко е голяма тази карта, момчета. Ние не мога да... А ние не можем да такова... А, чакай, чакай, чакай. То трябва да му върна тук за това. Трябва да му дам сателитните чиния. Той какви хубави домати има тук. Ние кога ще имаме време да си... таковаме доматите, да си гледаме доматито. Така. Добре, я да хапна, бе. Чакай сега, те ми дадаха някаква храна вече. Добре. Трябва да си яде момчето от време на време. Защото иначе пак ще умра. И ще съм пак на минус. Дай тук да занесеме телевизорите. Тук през язовира в ляво. Мале, момчета, играта е много забъркана. Да, аз да ви кажа честно, не съм очаквал, че тая игра ще е толкова забъркана. И ще има толкова много неща да правим. Тук вляво и отивам да паркираме, да оставим. Да оставим Зила да си вземе моята кола. Са тука. Леко кучето, кучето, братле. Аа! Блъснахме кучето, момчета. Са тука надяло ли, наляво ли беше? Не. Ена там някъде беше работата. Чай да видим сега. Тука надясно. Насам. Още напреди и е там някъде в края. Братле, аз ще науча всички пътища тук. Ето, намерих го. И тук ми е и ладата. Добре, тук ли трябва да паркирам камиона? А другия, що не го взимаме? Що трябва да излезна и да влезна пак, тъй ли? А, така. Добре, върнахме си парите, момчета. Оставяме Зила тука. Виждам, че тука... Чакай малко, чакай. Виждам, че тука има една цепеница да я взема. И си тръгвам. What? Колко телевизор има там? What? Чакай. Тук има 16 телевизора. Как така, бе? Тук вътре има 16 телевизора ли? Какво става, бе? Защо има толкова много телевизори тук? Къде са? Ти какво искаш? Петрович! Как дела? Hello, we want to rebuild our railroad station, but first we need to collect the logs that are blocking the railroad tracks. Can you help me with that? Мога. Добре. Трябва да съберем тук някакви пръчки, дето пречили на пътя. О, те са супер много. Тези ли са? Обаче тук има телевизори, Петрович, които аз мисля да задигна. Защо имате толкова много телевизори тук, Петрович? Откъде ги взехте, Петрович? Кажете веднага, народната милиция ви пита. Абе защо така подкачат тези телевизори, бе, брат? Не телевизори, братле. Не бе, дела, бе. Така. Ма то вътре ли са тези телевизори? Къде са? В пощата, в това, в... Гледай какво става. Аз ще ги взема. Петрович, взимам ви всички телевизори. Вате тези телевизори. Мога ли така да го хвърля? Не мога. Петрович, защо имате 16 телевизора тук? Искам да попитам. Това нормално ли е? Вие да не сте някакъв телевизионен маняк? Не ви е чиста работата, Петрович. Не знам защо ви помагам. Сигурно, защото ще изкарам пари. Въпросът е, че много трудно ги вкарвам тези телевизори в... Много силно ги хвърлям. Трябва от 16 метра да хвърлям. Така, Петрович. Ще се върна и при вас след малко. Въпросът е, че тук някъде има още един телевизор. Чай да събера. Това. Ето го телевизора. Тъй съм тука.
И тук някъде вижда някакъв филм. Тук мога ли да го хвърля този телевизор? Аз съм един телевизионен хвъргач. Дисциплина хвърляне на телевизори. Ето, гледай, братле, направо съм така. И тук има още един телевизор, който го виждам директно пред нас. Милимо, много ми харесва играта, братлените, направо се занимавам тук за зверски. Така, сега трябва да вземем камиона и да вземем да разчистим тези дъски по линията. Чакай се. Петрович, не сте видял това, което се случва тук. Аз взех тези телевизори, за да ги изчистя тук, да ви направя. Гледай го. Айде бе, брат. Айде бе, телевизор. Как така бе, братленце? Аха, идеално. Добре, Петрович, отивам. Отивам с камиона да събера нужните дърва. Сега това предполагам тук не пречи, но аз ще го взема. Така, я да видим, тук има още. Така, така. И ще дойде влака, братле. Ще имаме влак вече. И ще мога да карам и влак, сигурно. Петрович, има ли още напред дъски? Има. Леко с телевизорите. Виж какво става. Има и още и дъски. Леле. Я чакайте, бе. Я чакайте да сейфаме играта. Да сейфам, че вземе да се бъгне нещо тая бъгната игра. Дай го това. И това. И това. И това. Тук навътре има ли още? Я да погледна. Да не са скрили тук навътре някой. Тук не мога да влезна. Добре. Бате, ще имаме и такова. Игара. Оп, съндък има тук някъде. Ще го пропусна, момчета. Толкова много неща. Ао, щупих си локпикчето. Това не е добре. И сега какво нямам повече? Стига, бе! Е, нали нямам? Не мога да разбера понякога тая игра. О, взех жито. Уж нямам локпик и локпикове пък ми дава. Играта дава, врате. Като дава, аз ще вземам. Даже тук виждам, че има още един съндък тук в гората. Гледай, бе, врате. Гледай, майко. Чета, долу ще се забавлявам тук. Чай пия малко вода. Кво има тук? А така, буркан с домати или това с какво е, не знам. Така, отиваме да продължим да събираме. Тук виждам, че имаме и малко камъни. Я да чукам камъни, брат. Тъй минавам. Така, 20 камъка, за си 20 камъка. Това мога ли да го правя нещо, то от дънер? Влизай в камиона, че има много работа. Трябва да завъртиме сега тук на тясното. Не мога да завърта, защото съм на линиите, братле. Чакай, леко, леко, леко. Давай, давай, давай. Те телевизори направо, братле, ми се взея къл. Чакай, бе. Я да видим сега тук. Мога ли да... Е. Айде. Айде. Е.
това е много трики. Ха, само няма да е трики, брат, защото има цяла кокошка тука. Така. Колко още такива трябва да съберем? Я да видим. Колект... Не, не, това го направихме. Рейл стейшена. 12, майко... Още един куп. Ама аз искам да отида си върна телевизията, взема пари, братле. Виж, има гъби тук. Чакай, гъби. Те гъби дали са ядливи? Ям ли ги? Кво ги правя? Не знам, не ги ям. Но да не ги ям, братче. Взема да пукна тук. От натро, да се натрове и пак да отида в болницата. Така. Тук телевизор виждам някъде. Телевизор, аз съм вратли този епизод съм само с Зила и телевизорите. А това са много пари, момчета. Аз искам да го напълня целия с телевизори. Са, ще отиваме тук напред още и после ще завъртиме. Влизай вътре, а така. И после ще завъртиме да отиваме да върнем телевизорите. Така, къде съм? Колко още има такива, бе, брат? Те са супер много, бе. И тук виждам, че има още едно дърво. Така. Ма те не са на линията, бе. Защо ми дава да ги събирам? Чак. Охо. Къде? Така. Колко станаха? Колко ми остават? 19, още 6. Добре. Тук па мога да вземе и още някой телевизор. Чакай, хоп. Едно. Тук има съндъци. Така, две. Леле, те пилета, брат, колко истински свирят. Три. Четири, пет, шест, добре, тук са на едно, супер. Добре, да се върнем обратно при Петрович тогава и да му кажем Петрович. Куковицата кука вече, Петрович. Така. Това какво е? Така. И тук, брат, ще минава влака, така. Връщаме се обратно при Петрович и отиваме да оставим телевизорите. Имаме 2, 4, 6 телевизора. Аз 3 пъти трябва да мина през това. Сега отивам при Петрович обаче, защото имам спешна нужда да изпълня мислите и да взема 1000 рубли. Момчета, пишете в коментарите харесва ли ви играта, защото мене много би харесва. Има, не съм очаквал, че ще има толкова много неща за правене. Аз очаквах, че сме там само в селото някакви. Ще си обикаляме и ще правим някакви на дядо, някаква работа ще вършиме. А ние тук, братле, караме Зил. Отиваме при Петрович. Откарнахме телевизорите. Така. Тук обаче имаше едно дърво, което аз ще взема. А той Петрович нещо друго ще каже ли? Петрович?
Какво пише го? You did, now we need planks and stone to rebuild the depot. Бате. Добре. Няма да го правим сега. Сега искам да си върна телевизорите. Ей тук. Така. Айде още малко. Айде още един телевизор да върнем. Айде пак. Идеално. Така. Сега си тръгвам вече. Къде си тръгвам? Къде съм? Искам да си взема колата. И да видя някаква работа в моето село да свърша. Взема се прибера. Вече. Събрахме дещо, има телевизори. И тук има някакъв съндък. Мога ли да го взема този съндък? Я да влезна. Чакай. Съндъка вътре ли е? На някой съндъка, брат. Ще открадна. Какво взимаме? Още една кокошка. Мога ли да взема? О, локпикчета. Те не че ми трябва, брат. Лема. А мога ли тея... Я чакайте. Мога ли... Мога ли тея... А, имам... Имам въдица ли? I don't have. А, нямам. Добре. Ей така за... Ей така за... Ще си отсека едно дърво за себе си. Какъв е тоя тарикат тука? Я да го видиме. Какво иска той? Той е някакъв шеф. Вижте каква къща има. Кой е този? А, Николай! А, дащето! Здравейте, Николай! Какво ви трябва? Hello, Yagbro, I heard you were an excellent student from the city, so you are from the city. You have a workshop in the barn, gather some logs and sell them and make use us some bench in the village. Let's see where you hand some from, blablabla. 10 пейки трябва да направя. Добре, знаех си, че тези пейки има някакъв проблем. Какво става, бе? Какво искаш ти? Владо, скажете, пожалуйста. Давай, Владо, ако обичаш, мръдни си. Гледай какво става, не мога продължа. Владо тук блокира всичко. Така, сега на къде съм аз? Дайте ще минем отсам. Искам се прибера в моето си село тук. Т.е. аз не знам чие село на кое. Ама искам да си дойда тук в моята част на селото. В моя квартал, селски. Да се прибера. Има ли някакви проблеми тук в моя лекома жена? В моя квартал тук има ли някакви проблеми, които да направя? Да се погрижа за хората. Май няма, май съм свършил всичко с моите хора, бе, братленци. Чакай сега, искам да си дойда тук вкъщи най-накрая. Имам тук някакъв съндък, мой личен, който не съм отворил. А това как го правим, бе? What? Градинаря, братле, викайте ми градинаря. Айде. We should weed the bed. Да, бе, братленци, няма проблем. Shopkeeper. Restoration the rail, така. Имам много работи, брат. Които... Трябва да си грижа за... Ето там има риба някъде да ловя. Тук вдясно виждам. Горе на картата телевизори виждам отново. Изобщо... Така. Става колко часа е? Той е 5 часа след обяд. След малко ще им да гледаме телевизия, момчета. Да видим, оле, фанал ли е риба. Така. Сега. Какво друго мога да правя тук? Мога ли да сложа малко моркови? Как ги съдя? Как съдя, бе? Аха! Потето! Потатето! Съдиме картофи, момчета. Уу, стана нощ. Отивам си лягам. Що гори тука, бе? А, не, това не гори. Къде ме да си легна? Хи, момчета, ще умра от глад. Имам нещо за ядене, освен една кокошка.
имам сладко. И ми ще хапна. Ако кошката мога ли да я хапна? Леле. Чао ти до магазина. Тя дали ще работи тая? Да купя 5-6 наденици. Леко бе, какво правиш? Не ми бутай колата така. Гледай тука напърнах всичко с кули. Галя. Помагай Галя, защото умирам от глад. Пак ще хора в болницата ще ми вземат пари. Галя, бързо. Давай тука една наденица. Дай две наденици да хапна. Така. Не. Абе вземи, знаеш ли какво ще вземеш, Галя? Ще вземеш... Ей, тая ракия ще я продам. Една кокошка да ти я подаря ли тая кокошка? И кокошката ще я дам. Това няма да ти го дам. Но мога ти дам и тия гъби. Така. И сега искам да изям две наденици. Така, още една наденица. Готов съм. И даже мога да пия малко вода, защото съм умрял от жажда. Така, прибирам се веднага, по най-бързия начин. И лягам да спа. Мале, братле. Не мога да смогна в един момент вече. Бързо. Сядам да гледам телевизия. Ето го този. Ето го това, братле, вот любимия ми. Вот она рыба моей мечты. Вот она, вот она. Ясь. Ребята, ясь здоровенный, здоровенный ясь. Вот това е толкова да ми е забавен. Айде да спиме малко. Добро утро, продължавам. Така. Сега имам 3000 рубли и искам тук да видя какво става с градината. Тук искам си да си домати искам да си посадя. Така. И тук искам да си посадя моркови. И да си посадя... Тука мога ли си посадя? Тука не мога, вече съм посадил. И краставицата тука отсреща. Така. Добре. А тука водата, какво правим с водата? Growing time. А тук вода мога ли да... Как поливам? Или не мога да поливам? Не, няма нужда да поливам ли какво? Потато. Ето потатето. Сега да пия още малко вода. Така, дай да пием вода. Ооо, хапнах сладкото. Или вода ли... Не. Добре, хапнах сладкото, което не беше добра идея. Така, тръгвам си. Тук има нещо обаче, за което не съм отворил. Ето, съндък не съм го отворил, май. Какво има тук? Нещо за хапване, моля те. Писмо. Какво е това писмо, бе? За какво ми е писмо? Така. Шопкипър. Я да видим то шопкипър. Какво искаше? Аха, 10 пейки да направим. Добре, 10 пейки мога да направя много бързо. I don't have benches, само защото не съм ги направил. Добре, дайте да направим малко пейки. Я направя една пейка. Какво ми трябват? Какво ми трябват? Два лога и... Добре. Значи тук мога да си два лога,
5 по 2, 10, значи 2. Така, и сега колко пейки мога да направя? Една пейка. Е! Чакай, какво става? Дай тук. 8. Не, 8, 8. Добре, айде 8 за една пейка ще направим, да има дъски. Така. И трябва да ходим да... Сега ще мога да направим само една. Ето я. И много дървета ще ми трябват, братленци. Леле. Аз ще трябва да отсека тук цялата гора. Ето, тук мога слово пред мен една пейка. Ето. Супер сме. Проблема обаче е, че тук, гората... Тя ще свърши гората, братле. Днеска. Днеска... То къде обикаля тук? Алексей, къде ходите, бе, приятелю? Къде посред нищо тук в гората обикаляте? Така. Айде бе, режи малко. Айде, режи, режи. Какво става, бе? Нещо ми е много трудно. Не, не мога да замахна. Така. Алексей, не мисля, че сте на правилното място тук, скъпи съселянино. Ще ви падне някой дърво на главата. Чакай, айде. А тези гъби мога ли да ги ям, бе? Я чакай. Добре, мога ли да ям тези гъби тук? Не мога, трябва да ги готвя. Това не е добре. Добре, тръгвам си, стига толкова. Алексей, до свидания. Трябва ти да направя няколко пейки. И да... И да отида да си купя нещо да ядеш, защото ще пукна от глад. А тука? What? Братле, това ми е фермата. Кокошката, която можеше да я сложа тука, братле. Here you cannot chickens if you bought them from fermery cattle. Братле, аз продадах кокошката, нали така? Продадах си кокошката, братле. Имах една кокошка и я продадах. Можеше да имам тука кокошки. Да гледам. Как се прецаках. Какво това? You cannot grain or mixed feed to this feeder. Cinnamon, roasters and pig will come to eat it when they are hungry. Леле, тук мога да им слагам храна. А тук къде им слагам водата? Ето е водата. Но аз пък нямам... Добре, нямам животни. Братле, тъмън си намерих кокошка. А мога ли да открадна на някой кокошката, примерно? Защо да не мога? Така, искам обаче да дойда тук и да направя малко дъски. Шест, девет. Много е труден живота ми на село, момчета. Лесна е вашата. Така, още една. Така, още една. И мисля, че повече не може да правя. Явя. Не мога повече. Добре. 3-3. Виж колко много домати имаме, въртленце. Ще се събера тук всичките домати. И картофите, и доматите тук, въртле. Ах, къврат. Така, къде има пейки тук? Влизай в колата. Отиваме до магазина. Пейка. Така.
Не, тук няма да сложа пейка, братле. Ще сложа пейка пред на дядо. Какво правиш, мъжено? Какво правиш, ма? Де, се заклещих си тук заради тая. Е, тук пред на дядо ще сложа пейка. Така. И сега ще до магазина, братле. Дядо, какво става с ракията? Ще има ли ракия скоро? Да пиеме малко. Прясна, прясна. Така, чай да купиме две наденици. Така. И сега да си хапна аз две наденици. Така, и да пия малко вода. Идеално. Мили мой, знаете ли какво? Обаче, сигурен съм, че знаете. Мисля да слово края на този епизод и да продължиме с нашето приключение в руското село в следващия. Чакайте да видя тук дядо какво прави. Та ракия, кога ще е готова, дядо? Ей, мили мой, наистина мисля, това е всичко за това видео. Ако ви е харесало, наснете лайк, оставете коментар, не забравяйте да се абонирате, ако искате да гледате какво се случва тук нататък. Нямам търпение, мъртле, да продължим с тази игра и да видя тук още какви хиляди неща ще мога да направим. Много е кефи, че има страшно много неща, които трябва да се правят. Не знам тук къде отивам, надясно ли, наляво ли, толкова много неща, мъртле, мога да... Искате ли да отиваме набързо? Чакайте да отида, искам да отида да видя там къде беше рибата. Тук отзад имаше един път. Така и така сме с колата. Как си изгубих кокошката? Малко ме яд да ви кажа честно. Ето тук долу мога да слезме да ловиме риба. Я да видим сега тук. Вот! 3000! 3000 за риба ли, бе? Еми, няма да го ловим риба в този епизод. Но поне разбрахме, че ни трябва 3000 рубли, за да си купим въдица. И да мога да ловя риба тук в задния си двор. А това какво е? Братле, това трябва да го построиме. И то иска мляко и яйца и какво ли още не. Ага, чай да не се отдалечавам от колата. И там има още някакви работи за строене. Мили мой, както казах, това ще бъде всичко за това видео. Ако ви е харесало, наснете лайк, оставете коментари, не забравяйте да се абонирате за канала. Ако искате да гледате още много други клипове, натискайте и камбанката, за да мога да бъдете известявани, когато кача ново видео. За мен е огромно удоволствие. Бъдете живи и здрави, бъдете добри, бъдете отговорни и ще се видим на следващото видео. Айде, чао, чао!